Здравейте отново, уважаеми зрители на Билан Би Екшен ТВ. Включваме се пряко от залата на Първа езикова гимназия в морската ни столица, където в този момент прозвуча и първия серийски сигнал на второто полувреме на един от най-интересните двубои в елитната ни хандбална група при мъжете между отборите на Спартак, Варна и Добрич. Добрич 19 на 12 за домакините от Спартак. След наистина много силно полувреме. Най-резултатния безспорно номер 10 в състава на белите. Спартак. Сега да проследим тази атака на добружанци обаче. Ще ви съобщя и съставите, които започва второто полувреме. Отново 9 метра ухвърляне за Добружа. Удар на опитния Илия Илиев. Отлична намеса на вратаря Николай Петров, който изигра и много добро първо полувреме. Освен него с номер 16 на вратата на Спартак. С 10 разбрахте голмайстора Георги Стоянов. С номер 3 Йордан Попов, 11 Димитър Стоянов, 4 Живко Димов, 14 Владимир Няголов и номер 7 Мартин Тодоров. С това започва Веселин Станков, наставникът на Спартак през второто полувреме. Добружа на вратата с номер 16 Емил Иванов, на когото трябва да се извиня, тъй като първото полувреме го замених с Рамадан. Сега Емил Иванов подхваща атаката с 29 голмайстора на добруджанци Пресиян Русенов. Опитни и неустаряващи Илен Илиев с номер 11, 27 Иво Тодоров, 21 Георги Христов с номер 13 Ивелин Иванов и с номер 3 Стефан Евтимов. Една неприятна новина за наставника на добруджанци Георги Андреев. Номер 8 Илиан Денев получи контузия малко преди края на първото полувреме и виждам, че доста време му оказваха медицинска помощ. На проблем с глезена, колкото виждаме тук, и няма да се появи със сигурност до края на матча. Така че една голяма опция. Даже виждам, че не може и да се смени, да се премести на пейката. Другата половина остана там, където стоят резервите на Спартак. Наистина е сериозно положението, да се оправи по най-бързия начин. Две минуто наказание за Георги Стоянов. Дигна високо ръка срещу Георги Христов и възможност сега за Добружа с човек повече да стопи част от така доста сериозния пасив от 7 гола. Е хубав пас по диагонала към другото крило на добружанци. Сега ново 2 минути наказание за Спартак. Йордан Попов и тук вече става сериозно. Шестима срещу четирима полеви играчи. Това е, бих казал, златен шанс за Добружа да се върне в матча. И в следващите две минути с голямо числено превъзходство да върне поне два гола. Четирима от Спартак срещу шестима от Добружа. Ключов момент. Не успявам да ги преодолеят обаче. Много технично изпълнение на номер 27 Иво Тодоров. 19 на 13. Спартак със сигурност няма да бързат. Ще се опитат да задържат колкото се може повече топката. Смяна сега. Дилян Илиев се появява с номер 22. Другите са Няголов 14, Димов 4 и Мартин Тодоров. Без двамата си основни играчи са в момента домакините Стоянов и Попов. И с четирима души Дерен Илиев бележи гол. Ето това наистина си е постижение. С четирима обелязаха гол домакините. Показва, че не падат духом. 20 на 13. А Добруджа като че ли не си вярва, че могат да направят обрат. Сега е момента, колкото се може бързо и ефективно. Невероятен отново Никола Петров. Николай Петров отпушва се на меси вратаря на Спартак. С номер 16 и буквално отчаива противниковите нападатели. Отново 4-ма срещу 6-ма. Този път сигурно ще играят за време. Поне до влизането на пети техен съотборник. Отлично Живко Димов сега. Браво, браво на Спартак. Наистина показва завиден спортен дух. 21 на 13 с двама души по-малко успяха да увеличат разликата на 8 гола. Сега и градата
претендира, че топката е минала гол линията след този мощен удар на Русинов. Биско бе реферът, Костадин Костадинов от Хаско продължава да търси обяснение, не много да получи жълт картон. Другия рефер от Хаско, Руско Стоянов. Петима са вече хамбалистите на Спартак. Делегат на тази среща Емилиан Янев от Шумен. Но наистина впечатляващи първи минути. Това беше най-тежко за домакините. Много технично изпълнение на Димитър Стоянов. Първи гол и за него. Е, получава се днес играта на Спартак. Със сигурност ще бъде доволен Веселин Станков, ако продължат така в оставащите 25 минути. 22 на 13. И то с числено малцинство. Пропуснаха най-добрата си възможност хамбалистите на Добруджа. Вече Спартак и в пълен състав. Вместо да стопят пасива, те допуснаха две попадения, което трудно може да бъде обяснено. Добре се хвърли сега само пожертвателно Няголов. Пълно себе раздаване от хамбалистите в бели екипи, докато много мощно изпълнение, както той го може. Предсиян Русинов, четвърти гол за него. 22 на 14. Твърде малко обаче и много рядко са тези негови бомбени изпълнения. Буквално в пайжената горе с глобката. Нямаше никакъв шанс вратаря Петров в случая. Сега виждам, че и Пенко Златев, доена на варенския хамбал, тук дава указания как трябва да застане вратаря Петров при такъв вид изпълнение. Както знаем, отстрани винаги е много лесно. Но такъв опитен специалист и пак трябва да се обърне под внимание. Съветът му сега изпусна топката. Илиан Илиев бе оставен сам, непокрит. 22 на 14 за Спартак. Указания на Бесени Станков към Попов и Георги Стоянов. Двамата двигатели, бих казал. Около които се върти играта на Спартак. Но със сигурност може и да успокоят темпото. Все още не се е разписал през второто по време Стоянов. И сега явно не чу, прави много силен удар. И сега лежи играч на Спартак. Може би трябваше да бъде спряна играта. Гол за Добруджа, номер 27. Иво Тодоров бере и четвърти гол. Тук да не са длъжни, но можеха да проявят малко колегиалност гостите. Изправи се Стоянов, няма нищо сериозно. 22 на 15. Върнаха две попадения. Гостите. Няма да се наложи смяна. Ще остане в игра Георги Стоянов. Сега третия вратар на Добруджа, Николай Костадинов. Ще внимателно ги наблюдавам да не ги объркам отново. Още веднъж се извинявам за Емил Иванов. Но трудно се различават номерата на екипите на вратарите на Добруджа. На фанелките им. 9 метра ухвърляне за домакините сега. Георги Стоянов към Попов. Доста време се задържа опитния Илиан Илиев. Сега през центъра нарушение на Пресиан Русинов. Дали няма да има и 2 минути наказание? Не. 7 метра ухвърляне. Йордан Попов ще изпълни. Срещу него Николай Костадинов. Третия вратар на Добруджа. Да видим персоналния двубой, кой ще спечели. Прекрасно изпълнение за Йордан Попов. Трети негов гол и 23-ти за Спартак. Девета минута на това второ полувреме. Малко повече от 20 минути имат на разположение хамбалистите на Спартак, за да направят нещо. Отново Николай Петров. Много добра намеса. И напомня за себе си с 10-тия си гол Георги Стоянов. 24 на 15. Не виждам настроение в играта на Добруджа. Ако имаха малко повече хъс, така, може и да очакваме интересни последни минути, но
доста вяло, отпуснато бих казал. Не знам на какво се дължи това. Си треньор, който добро изпълнение сега отново на номер 27. Пети гол за Иво Тодоров. Междувременно драмата на стадион Тича продължава. Два гола, две греди, два червени картона и са много интересен двубой между Черномора и Левски, които продължават да играят при един на един. Преди малко успях да осъществя и връзка с стадиона в Балчик, където играе другия варенски тим Спартак. Малко преди края Соколите губиха с 0-1 от ЦСКА 1948 след ранен гол на Дани Младенов. Нарушение сега, 9 метра ухвърляне. Добре се намеси и вратаря Костадинов. Градата помага. Възможно за контратака на Добруджа и добре развиха. Стефан Евтимов бележи трети гол и 17 за своя тим. 24 на 17. Не бързат хамбалисти на Спартак. 7 гола. Макар че има доста време до края. 19 минути. 42 минута на срещата. Твърда игра в защита на Илиян Илиев срещу Димитър Стоянов. Безкомпромисна. Сега крилото Нягулов. Добре се объркаха там съперниците и Димитър Стоянов бележи втория си гол. 25-ти за Спартак. Уверено за сега успяват да поддържат тази. Грешка сега на Пресиян Русинов. Много отпуснато. Казал, без гран концентрация. Голям пропуск сега на Мартин Тодоров. Останал сам. Няколко поредни добри изяви на Николай Костадинов, вратаря на Добруджа. Запазва резултата 25 на 17. Тук са усърени крачки на Русин. Поредна грешка. Колкото и полезен в офанзивен план, толкова и грешки допусна. И то непредизвикани, елементарни. Хамбалиста с номер 29, жълто и зелено. Но и затова се ядосва Георги Андреев. Отново Георги Стоянов. 26-ти гол и 11-ти за него. Девет гола, много голяма разлика. А сега наистина това наистина е много неприятно. Екип на спешна помощ виждам, че влиза в залата, за да в тази 43-та минута. На мен поне за първи път ми се случва в живо предаване. Втора година предаваме мъжкото ни хамбално първенство по такъв неприятен повод да бъде прекъснат двубоя. Минутата е 43-та, а носилка на спешна помощ ще изнесе номер 8 Илиян Денев. Явно наистина травмата е много сериозна. Неговия глезен ще се наложи да бъде хоспитализиран в. Не знам, може би МБЛ Света Ана. Това е хубаво, че и от двата отбора му помагат да се качи на носилката. Това наистина ще помрачи малко победата. В крайна сметка се отказаха от този вариант и
накуцвайки, явно ще стигне до линейката, която е пред входа на залата. Аплодисменти от зрителите в залата и двата отбора за номер 8 Илиян Денев, който, за съжаление, получи много тежка контузия. И по средата на това второ полувреме ще се наложи да бъде приет в болница. Надявам се това да мобилизира неговите съотборници. Да видим как ще се отрази това прекъсване сега при резултат 26-17. Да, виждам, че Дено тук с тази ситуация се занимава и президента на домакините Росен Добрев, както винаги навсякъде е той. Делегата на матча сега Милен Янев. Кратко съвещание заедно с двамата съдии Костадин Костадинов и Руско Стоянов от Хасково. Не знам на какво се дължи това забавяне. Най-после играта е подновена след това извънредно прекъсване, бих казал, за оказване на медицинска помощ на Илиян Денев от Добружа. Стискаме палци да се възстанови по най-бързия начин. Атака сега на Добружа. 17 минути имат на разположение играчите в жълто и зелено да стигнат до по-добър резултат, но с такива удари, както бе този на Пресиан Русенов, това няма да стане. А хамбалистите на Спартак няма и за къде да бързат с този голям аванс от 9 гола. Усещат вече вкуса на победата. Що пряк съперник за топ 4. Този път добре бе блокиран Георги Стоянов и с помощта и на вратаря и на градата все пак дружно се справиха добружанци. Продължава атаката на Варненския тим обаче. Живко Димов сега към Георги Стоянов. Дали пак няма да се опита отново неговото коронно изпълнение и 12-ти гол за Георги Стоянов. Наистина е неудържим в този двубой. За 50% от попаданията са негово дело. 27-17. Десет гола преднина за Спартак. Наистина очертава се убедителен успех. Едва ли някой очаква отново изстрел, много силен направо в тялото на вратаря Петров. Много слаба успеваемост. Сега попадение на Мартин Тодоров. Пети гол и за него. Естина, защита до някъде се справят, но в нападение позагубиха малко коефициента си на полезно действие. Само 5 попадения са обелязали през второто полувреме срещу 9 на съперника. Добружанци и разликата затова и стана вече 11 гола, 28-17. Илиян Илиев дава указания сега най-опитния в състава на добружанци, които все още не могат да намерят най-правилния път към вратата на съперника. Ето сега успяха. 27 номер, 6 гол за Иво Тодоров. 28-18. Средата сме на това второ полувреме, но единствената интрига вече мога да заявя, че е с каква разлика ще победи Спартак състава на Добружа. Така че все по-тежко ще става за възпитаниците на Георги Стоянов, оставащите няколко двобоя да стигнат до топ 4. Трябва и да губят и другите отбори. Добружа спечели всичките си срещи. Много добра атака тук на Йордан Попов. Четвърти гол за него. 29-18.
постепенно нападение на жълто-зелените. Технично за гърба игра сега Тодоров. Отново към Русенов. Опита изненадващо да стреля, но не му се получава. А по същото време пък Спартак не пропускат и много добър коефициент на полезно действие в атакуващ план. Този път Димитър Стоянов, трети гол за него и 30 за хамбалистите в бели екипи. 30 на 18 в тази 47 минута. Най-голямата разлика от началото на двубоя. Добре се справиха тук в защита. Хамбалисти на Спартак. Веселин Станков, виждам, че спокойно да гледат в боя. Явно се е примирил и с загубата и неговия колега Георги Андреев. Отново много разсеяна игра и отново пресеян Русенов. Много така би казал несериозно отношение от страна на този играч, въпреки безспорно големите си заложби. Докато не пускат педала на гъста домакините. Пети гол вече за четвърти процент за Димитър Стоянов и 31-ви за Спартак. 31 на 18, очертава се разгром. Това ли някой е очаквал? Георги Андреев сега иска тайм-аут и го получава 12 минути преди края на срещата в тази 49-та минута при резултат 31 на 18. Едва ли може да промени нещо в оставащите малко повече от 10 минути, но не могат да стигнат до по-почетна загуба за честта си да играят хамбалистите на Добрижа, докато настроението в лагера на Спартак е видимо. Много силен мач да повторя още веднъж за Георги Стоянов, който до момента е обелязал 12 гола. По 4 имат Димитър Стоянов и Йордан Попов, с 5 е Мартин Тодоров, 3 за Владимир Няголов и 2 за Диран Илиев, докато най-резултатен за доброжанци Иво Тодоров с 6 попадения, 4 има Пресян Русенов, 3 Стефан Евтимов, по 2 Ивелин Иванов, Силян Стоянов и 1 Георги Христов. Край на това прекъсване. Не виждам да са много ентусиазирани играчите в жълто-зелено. Смяна в Спартак, номер 13. Виждаме сега и Здравко Славов се появява на терена. И младия Димитър Георгиев дава шанс. Почивка е дадена на Георги Стоянов. Най-вероятно ще завърши с този актив. Правилно, Веселин Станков. Сега е момента да експериментира и да види на кои може да разчита. Провери възможностите на тези, които по-рядко се появяват в игра. Почивка бе дадена и на ветерана Илиан Илиев за Добружа. Мощният Стилян Стоянов, номер 14. Сега много добро изпълнение на дребничкия и много пъргав Стефан Евтимов. Четвърти гол за него и 19 за Добружа. 31 на 19. Доиграва се тази среща. Наистина много силно първо полувреме и силен финал, бих казал, на домакините, а и силно начало на втората част, която мисля, че така, развръзката се случи при петата минута, когато Спартак остана с двама души по-малко, но запази присъствие на духа и не само, че не допусна гол, но и отбеляза, което тотално пък вече скърши устрема на доброжанци. И в последната секунда, когато бе вдигнат пасив, Йордан Попов бележи петия си гол. Прави резултата 32 на 19 в тази 50-та минута. Добра игра защита на Мартин Тодоров. А виждаме за първи път Евгений Костадинов с номер 28 за Добруджа. Сега мощен шут на Иво Тодоров. Седми гол за него. 32 на 20.
51-а минута на двубоя, но явно и наставникът на Добруджанци ще даде шанс. Отново смяна с номер 1. Това вече е Гюкан Рамадан. Всички вратари, тримата използва максимално. Отново Иво Тодоров. Развихри се той през тази втора част. 8-ми гол за него, 21-ви за Добружа. Леко отпускане в редиците на домакините, но с оглед на комфортния аванс е до някъде оправдано. Може би да се предпазят с риск от травми или контузии, да играят по-спокойно тази среща. Въпреки че и точковото съотношение е важно, но сега влезли преди малко Здравко Славов, открива своята голова сметка с 33-21. Добра резултатност този двобой. След 31 гола първото полувреме, през второто още 23. Отпял открадна топката Мартин Тодоров, но сцената на нарушение. Много близко бе хасковския рефер Руско Стоянов тук. Много мощен шут на Пристиян Русенов. И добра навеса на Николай Петров. Изнесе много силен матч. Твърдо нарушение тук. 9 метра ухвърляне за Спартак. Възможност за контратака на Добружа. Иво Тодоров технично пусна топката покрай Николай Петров. 9-ти гол за играча с номер 27 в жълто и зелено. 33-22. Спокойно. Темпо никога от двата отбора не бърза. Добре бе блокиран там Тодоров. Много хубаво изпълнение на Йордан Попов. Добро набиране. 6-ти гол за него и 34-ти за Спартак срещу 22 за Добруджа. 6 минути до края. За момент разбирам, че е приключила драмата на стадион Тича. 2-2. Наистина страхотен двобой между Черноморе и Левски. Дербито на този кръг. Всичко имаше положение. Гради червени картони. В крайна сметка не се победиха двата отбора. Сега обаче бърза контра. Добра намесена. Завърнали се отново на вратата Николай Костадинов. Пропуст на младия Димитър Георгиев. Резултата остава 34-22. Няголов оставен сам, даже не го преследват. И отново втора поредна намеса на Николай Костадинов. Така, може би най-добре от тримата вратари, от Емил Иванов с номер 16 и Рамадан с номер 1. Се представя Николай Костадинов. По-малко от 5 минути до края. 34 за Спартак, 22 за Добруджа и отбора на Спартак ще забере 14 точки и се приближава още по-плътно до първата четворка, където пак повтарям с шампионите и носители на купата на страната Локомотив Варна, Пирин, Гоце Делчев, които се срещат утре един срещу друг.
в Югозападна България и 8 Ловеч, така би казал приятната изненада, и Чардафон Гаврово допълват тази първа четворка. А все по-малко шансове остават за Добруджа, вице-шампионите, да се доберат до Final Four. Имаха възможност сега за контра. Добруджанци не се организираха. Номер 28 Евгений Костадинов, един от младите играчи в отбора на гостите, бележи 34-23. Доколкото разбирам, обаче другия варенски тим, Спартак, е загубил от ЦСКА 1948. Непотвърдена информация с 0 на 1 на стадиона в Балчик заради наказание. В този момент прекъсване за Весени Станков. 3 минути и половина до края. По-скоро глътка отдих за неговите момчета. Така успокоиха се и страстите вече. Всичко е ясно. Полуките остават за Добруджа. Да, тук вече поседейки по начина, по който така се надъхаха след края на това прекъсване, добруджанци, не са, добруджанският дух някъде се е загубил между второто и първото и второто по време на почивката, може би. Дълбоко замислен виждам Георги Андреев, сега след минути ще го попитам по мнението за мача. Предполагам, че ще бъде доста критичен към играта на някои от своите възпитаници. Каквото има, ще го каже в съблекалната, разбира се. Да видим сега как ще завърши все пак тази среща. Блокиран бе удара на Мартин Тодоров. Голмайсторо със сигурност ще си остане с 12 гола Георги Стоянов, който бе да получи почивка до края на двобоя. Отново грешка на младия Димитър Георгиев и възможност за Иво Тодоров да отбележи 10-я си гол. Това е голмайстора за Добруджа в този двобой. Малко повече от 2 минути до края. Добро съдейство на Костадин Костадинов и Руско Стоянов от Хасково. Имаше работа и дежурния делегат Милен Янев от Шумен около тежката контузия на Илиан Денев от Добруджа. Сега добро попадение на номер 7. 6-ти гол за Мартин Тодоров. Добър матч за него. 35-24. Последни 2 минути на двобоя. Поредна, няма да казвам, грешка на кой състезател в жълто и зелено. Много разсеяна игра. Не знам на какво се дължи. Има талант, но трябва да се работи в тази насока с него. Много добра намеса на вратаря Петров след удара на тарана на добруджанци. Забави се тук. Влезли преди малко Димитър Николов, също от младите. Прекрасно изпълнение на Здравко Славов. Втори гол за него. 36-24. Едва ли някой очаквал толкова уверителна победа за отбора на Спартак, но можем да кажем, че е факт. Навлизаме вече в последната минута на двобоя. Евгений Костадинов бележи втори гол в този двобой. 36-25 и възможност на Спартак да обележи още един гол. Тези последни 30 секунди на двобоя. Настроение виждаме в лагера на домакините от Варна. Заслужено след тази убедителна победа над прекия конкурент за топ 4. Добруджа Добрич, кораб отбор.
които обаче днес не може да покаже най-доброто от своята игра. Последни 10 секунди. И това може би всичко. Седми гол на Мартин Тодоров. При резултат 37-25 за Спартак Варна срещу Добруджа. Приключва тази среща, която наблюдахте пряко в ефира на B1B Action TV. Спартак победи Добруджа и все по-близо до топ 4. Сега очакваме и коментарите на двамата треньори. До мен вече е Веселин Станков, наставника на Спартак Варна. Честита победа. Така убедителна 37-25 срещу пряк конкурент за Добруджа. Предполагам се доволен. Да, наистина доволен съм. Благодаря на момчета. Днеска играха страхотно. Изпълниха тактическите указания, които бях дал с обликалната. Мога да отлича един Георги Стоянов. Днеска игра много силно. И Николай Петров на вратата. Но като цяло победата е извоя целия обор. На пръв поглед резултата малко лъжи. Имаше голямо напрежение. Преки конкуренти вече завлияни в четвъртата. Мачовете са всеки един матч финал. Така, изненада ли ви с нещо добро, Жили? Не, бяхме ги разучили добре, гледахме им предния матч с Габрово и знаехме, че така имат проблеми в някои така фази от играта. Успяхме да така вкъщи да ги победим убедително, което съм много щастлив и горд. Предстои обаче тежко гостуване на Чардафон в Габрово, може би много важен матч пак. Да, пак от това естество ние си казахме, че всеки един матч е финал и ако искаме да постигнем нещо тая година, не говоря за влизане в четвърката. Не най-страх от такива мачове. Казвам... Много сте близко, да. Много сте близко до топ 4. Това е целта. Да, борим се. Все пак накрая, каквото стане. Има доста мачове още. Да, благодаря на Веселин Станков. Сега очакваме Георги Андреев тук. Така виждам, че до нас е Георги Андреев. Трудно се говори след такъв матч. Така загубихте, бих казал, неочаквано толкова голямо. И аз не съм очаквал така разлика. Явно не сте доволен от играта. Да, не съм доволен от играта, значи може би едно от нещата, което е много индивидуална игра, значи не се спазва тактическата дисциплина за отборни действия и оттам доста стрелби. Има, да кажем, в един момент и малко така гриди, добри прояви на вратаря на Спартак и това нали, до някаква степен и много лесно се разколебяха моите състезатели. В един момент това всъщност оказа влияние върху целия матч. Това още в първото по време, второто по време беше поставена задача да преодолеем и тая криза, но отново няколко лесни гола явно, че причупеха състезатели, загубеха желание за игра. Повлия ли контузията тежка на ваш състезател? Какво е състоянието? Това също, не знам какво му е състоянието в болницата, това също повлия до известна степен. А както и това, въпреки че са изиграли няколко мача, значи състезателите, които да напуснаха доста проблеми с контузени, с болни състезатели, завърнали се след контузия, това са неща. Нали не го казвам за оправдание, а просто много проблеми не се струпаха тая година. Така че трябва да работим, за да излезем от това състояние. Изиграхме един мач добре, предния мач добре, но този мач го изиграхме слабо. Аз поне не спомня Добруджа да е било на 6-то място. Като вице-шампиони винаги сте в топ 4. Изплъзва ли се четворката на Добруджа? Може ли така да кажем? Еми, има още мачи. Въпросът е, че наистина, ако играем така, със сигурност това няма как да се получи като днескашния матч. Направихме доста добри мачове. Имаме тая година и 4 мача с по един гол, в които в мачове сме водили в резултата и можеше да ги спечелим. Значи, чисто буквално по точка в актив, ако тия мачове си бяхме взимали, които мога да се каже, че са били до известна степен на наши победи, пак за едни такива причупвания или може би несработвания в определени състезатели, тъй като и другото, което е, че много нови състезатели нали, имаме в отбора тая година, това е също нали, на един отбор му трябва да се сработи. Така че да, благодаря, желая успех на Добруджа. Това беше Георги Андреев. Това беше всичко от залата на Първа езикова гимназия. Спартак победи Добруджа с 37-25. Пряк конкурент за топ 4 и се приближи до финалната четворка. От мен и целия екип ви пожелавам приятни минути с нашата програма.